Коли помага и отзад. Бе, врат, че вчера сте ковахи. Той е бег в склада, врат. И е твари да само ми пада, врат. Вика, ме, майката, врат, защото съм малко по-е да го цех, сега така прави. Ти пада, врат. Браво, Ли! Май бяга има смена. Мут, мут!
съм, бе. Браво! Браво, мили! Голата! Е! Добре, Мари! Браво, Мари! Браво, Ака! Сам! Пута! Браво, Коти! Идва, Мире! Окей! Идва! Умемо, взимай я! Пута! Давай, Мишавай! Идва! Маци, може! Идва! Нашо, браво, Коти! Хара, Мута! Добре, Мари! Дале, грай! Грай! Факът, включи се. Нищо, айде, не, вижте. Диско! Дай! Да, вземат! Да, шут! Гот, шут! Браво, Сока! Ай, нищо! Нищо! Много резък, много резък! Ай, Локи, ова си, Локи, ова! Сам! Локи, ова си, Локи, ова! Зад те! Опа, бака! Малеш, дай! Сенато, любе, ти си! Паня, паня, хъпка! Хайде, бе, тихо! Да, човек има! Да, не, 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 добре! Двама са, двама са, айде, иди! Три, три, три! Отворен, отворен, отворен! Нищо, нищо, кума, нищо! Нищо, бе, нищо. Опа, вади, вади, вади. Нищо, нищо. Сам! Емо! Вай, вай, вай. Сам! Отвори му! Пак, вади. Е, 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 Любо! Пак, пак, сме, сме! Браво, Коти! Браво, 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 задръж! Браво, бе, Лено, браво, бе! Браво! Браво, човек! Няко, пълно е дворе, айде, браво, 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 Ник! Идва! Идва! Добре, Милене, добре, това сте! Комар, ти играй, тая, комар! Идва! Идва, идва! Паци! Нищо, аре, аре, подреждай! Браво, бе! Браво, бе! Зад имаш тука! Е, Миро, три вас сте там, Миро! Комар, кой си, Комар? Ето, Комар, че зад тебе! Комар, идва! Ти си Комар! Бути му, бути му! Пак! Его сега, Ник! Браво, Миро, браво, бути, бути! Браво, Коти! Браво, Коти! Любо, трима на трима сте! Любо! Нено! Любо, пуци! Любо! Браво, браво! Нищо, нищо, Ники! Върни, Ники! Нищо! Маска, Любо! Пак, върни ме, ако се изморива! Ева, Любо, тук! Любо, още тук! Маци! Браво, браво! Село! Ева! Ева, Ева, Ева! Ясно! Давай бързо, кувърче! Визо още един! Но! Браво, Кувар! Браво, Кувар! Това е блокира удара, бе! Добре, бе! Пак ти ми давай!
Sam! Iba za te! Bravo stuka! Bravo stuka! Всеки по един! Абе, дай по смицата, бе! На любака! Лака! Лака! Ей, долната там! Там е, дай, дай, дай! Лака, остави се! Виза в трима, е! Давай, ма! Браво! Браво, Вине! Вкарам Миро пре. Всеки човек! Е, е! Е, с голета! Браво, всеки човек! Отзади са, Любе! Любе, сега! Браво! Пак се подрежда, бе! Всеки човек, е! Аз, Миро! Виж, Hola, hola.
Слушай, я да, его они! Иди на один! Эмо, фак, так стрима, сам его! Браво! Браво! Миго! Играй, играй! Рама, рама! Браво, ребята! Ребята, мина! Это вы? Да, ми браво, браво! Браво! Добре! Как там, добре, я сам! Е, мама, иди, мама! Давай, давай, давай! Давай, Thank you.
Не так, как си там човек. Куда? Искай, искай, вака. Браво, Аня, браво! Назад, Ваня! Стой, стой! Нет, двамата! Куда его? Нено, Нено! Как войска! Аре, аре, движение маку, е! Сам! Вама сте! Тримата са събрахте на едно място ему. Вака. Търсете хора. Види, че се събират така. Так! Нено, Нено! Устрани ми не там на това. Устрани ми може да... Малко е дарен. Ай, по-близко, ай, ай! Ей, човек, не ги спускаме! Да, Сам! Сам! Сама ми така!
Идва, не, но!
Играй! Може. Пама, пак тепа. Не ми дебе, на не ми надо. Давай, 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 давай
Мина се за тебе. Още, не ло! Не ло, не ло! Да, виждаме на гърши. Zatem! Mało kuba!
бе! Сима, ще влезе, бе! Зад има един! Бути, бе, Сима! Бути напред, бе! Сам! Сам! Имаше Миро! Место! Дай го! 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 Поиска! Ник, двама! Браво,
Без фал и так. Ето е наше. Чакай! Миро! Люли! Пускай на маката! Може ли да от нас така получи? Добре стана така. Котка! Може се върна маката? Вътрите, може! Спре, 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 спре! Спре, спре, спре! Ляво, ляво! Ляво, бака! Пилка, сам бил! Иди да го би! Идва! Браво, емо! Нищо, Влади, нищо, не спирай! Ми так да сад не се отговай, бе! Стой да свърши само така. Не так, само му стой! Ей, това е! Шути! Ей, пам да родина. Отзади! Сам вака! Може назад, вака. Много бърз ваката. Чак сега се събудихте от вчера от мача. Ани ми так и шъпи. Ани, няма да има. Отдай човек, че има отчук. Так. Браво и так.